Благодаря на Българска телеграфна агенция за поканата да участваме в днешното събитие. Това е поредната инициатива на БТА, в която нашите областни информационни центрове вземат участие. Още повече, че тази година темата е изключително свързана с нашата основна дейност, а именно да популяризираме политиката на сближаване. Какво е постигнато, какви са възможностите да разясняваме на разбираем език цялата тази сложна терминология, която всъщност никак не е сложна, просто така звучи. Сега аз ще представя постигнатите резултати в област Кюстендил от началото на миналия програмен период вече, 2014 година до настоящия момент. Тоест, тук са включени и данни от новия програмен период. Те са малко, но все пак има вече регистрирани договори. Данните са от информационната система за управление на средства от Европейския съюз към началото на месец май. И преди да започна с презентацията, искам да направя уточнението, че данните са към месец май в информационната система, но доколко управляващите органи са актуализирали данните, не мога да кажа. Може би ще има промени след известен период от време, ако не са актуализирани, но така или иначе това е информацията към началото на месец май, какво показва информационната система за управление на средства от Европейския съюз. Започвам с сключените договори в област Кюстендил. Общият брой на сключените договори е 977, а общата стойност на безвъзмездната помощ е 192 милиона 216 хиляди лева. Общата стойност на проектите е 255 милиона и 500 хиляди, а броя бенефициентите, които изпълняват тези договори, 739. В тази бройка, 977, се включват програмите по линия на политиката на сближаване, програмата за развитие на селските райони, но само част от договорите, които са сключени по програмата за селските райони, са отразени в тук в ИСОН 2020, тъй като част от останалите договори се регистрират в ИСАК, информационната система за администриране и контрол. Тук съм извадила сключените договори на териториите на общините със съответната стойност, безвъзмездна стойност и общата стойност на проектите и броя на бенефициентите. Няма да ги изчитам всички една по една. Виждате, във всяка една община от област Кюстендил има сключени договори. Това са сключените договори по отношение на статус на изпълнението на договорите. 61% от договорите в нашата област са вече приключени. Със статус сключен договор е 26%, в изпълнение са 12%. Въпреки че тези, които са с статус сключен договор, голяма част от проектите вече имат преведени средства, така че те всъщност са в изпълнение. Виждате, че голям процент все още се изпълняват и предстои средствата да бъдат превеждани в бъдеще. На следващата графика са съотношението между безвъзмездната финансова помощ и реално изплатените средства. От 192 милиона и 200 хиляди безвъзмездна финансова помощ, това не е на стойността на проектите, само безвъзмездната финансова помощ, която се предоставя по тях. От тях реално изплатените средства към момента са 141 милиона лева. Тоест остатък от тези средства предстои да бъде изплатен в най-скоро време. Тъй като знаете, че договорите от миналия програмен период трябва да приключат до края на тази година. Това е безвъзмездната финансова помощ в областта по програми. Най-много безвъзмездни средства в нашата област са инвестирани, разбира се, по оперативна програма развитие на регионите, която и всъщност финансира големи инфраструктурни проекти. Почти 46 милиона лева са инвестираните средства по тази програма. На второ място се нарежда програмата за развитие на селските райони. 40 милиона, 41 милиона. Това са проекти на бизнеса и земеделските стопани, които, за разлика от общинските администрации, които не могат да кандидатстват по тази програма, земеделските стопани и бизнеса в голяма част от мерките са допустими и виждате каква е стойността на безвъзмездната помощ към момента.
тя ще бъде и доста по-голяма в края на този програмен период, тъй като голяма част от договорите по тази програма се сключиха в изтеклите две години. Тоест тук по тази програма от общинските администрации, община Кюстендил и община Дупница са най-големите общини в нашата област, не могат да кандидатстват, пък останалите общини са допустими, така че и те също имат проекти, които наскоро бяха сключени договорите с тях. На трето място по безвъзмездна финансова помощ е оперативна програма «Околна среда» с 32 милиона и 300 хиляди лева. Оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» и вече новата програма «Развитие на човешките ресурси», общо съм обединила стойността на безвъзмездната помощ, 30 милиона лева и 200 хиляди. Оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност», това е програмата за бизнеса. 25, почти 26 милиона лева са инвестираните средства в нашите фирми. На следващо място е храни, новата програма, т.е. това е програмата от 2014-2020 и по новата програма храни, по която също имат сключени договори, 3 милиона и 591 хиляди лева. На следващо място оперативна програма «Добро управление», програмата за морско дело и рибарство и на последно място е оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Тук съвсем накратко, информативно, за ваша информация, да видите къде е област Кюстендил в Югозападния регион и като цяло Югозападния регион, къде се намира в България. Някакви съпоставки между общини и области е трудно да се направи, тъй като всяка община, всяка област си е със своите специфики, различен брой общини, така че бройката със сигурност е различна. Прави впечатление, разбира се, големия брой сключени договори в София град, 12 264 договора сключени, които доста изкривява статистиката в нашия Югозападен регион. Вижда се Югозападния регион, регистрираните договори са 17 900, вижда и в останалите региони каква е ситуацията. Разбира се, в нашия регион и стойността е доста по-голяма, Югозападния регион, тъй като тук и Софийското метро и автомагистрала Струма, която е регистрирана в област Благоевград. Тук е графично броя на сключените договори по региони, Югозападния регион спрямо останалите и стойност на безвъзмездната помощ. Виждате почти 41% от всички от цялата безвъзмездна помощ е в Югозападния регион, но както казах, тук и това се дължи освен на София град, на Софийското метро и автомагистрала Струма. И сега започвам. Доста информация има на слайдовете, няма всичко да изчитам. Ако някой нещо иска да пита, може да ме спира и да пита. Започвам по програми. Накратко, какво е изпълнението на програмите в област Кюстендил? Започвам с развитие на човешките ресурси. Общия брой на договорите е 78, а стойността на безвъзмездната помощ е 25 милиона 954 хиляди лева. От тези 78 договора, 51 договора са на общински администрации, 24 са на бизнеса и има 2 договора на сдружения. Тук отясно съм посочила част от резултатите, които са постигнати. Преди мен госпожа Рангелова спомена за община Кюстендил. Освен тези резултати от постигнати от общинските администрации, всяка една община има по няколко договора по тази програма. За бизнеса има проекти, насочени към разкриване на работни места за безработни и неактивни лица, за подобряване на работна среда, организация на труд и човешки ресурси. И останалите, разбира се, са на общинските администрации в подкрепа на процеса на деинституционализация на възрастни хора, лица с увреждания, на деца и така нататък. По новата програма «Развитие на човешките ресурси» вече има сключени 10 договора с 7 бенефициенти. Това са общините в нашата област, които имат сключени договори по процедурата «Грижа в дома», подкрепа в домашна среда за лица с увреждани и възрастни хора и укрепване на общинския капацитет. Това е програма «Региони в растеж».
Общия брой на договорите, които са регистрирани в информационната система е 25. Общата стойност на безвъзмездната помощ е 45 971 000 лева. Като броят на бенефициентите е 4. Това са общините Кюстендил, Дупница, Агенция пътна инфраструктура има един проект и община Рил също има един проект в областта на туристическата инфраструктура. Отясно съм представила проектите по сфера. Социални инфраструктури има 7 проекта, като това са проектите, обектите, които са изградени или ремонтирани, са доста повече в рамките по тези проекти. Градска среда 5 проекта, енергийна ефективност 4 проекта, образователна инфраструктура 2 проекта, интегриран градски транспорт 1 проект, културна инфраструктура 2 проекта. Това са проектите на общините Кюстендил и Дупница, туристическа инфраструктура 1 проект на община Рила и 1 проект на агенция пътна инфраструктура. Това е за пътя Дупница Клисура. На следващите няколко слайда съм поставила снимки от постигнати резултати в нашата област, като това са само малка част от снимките. Това са такива снимки, с които ние разполагаме и нямаше как да служат всички. Основно казах, бенефициентите са общините Кюстендил и Дупница. Госпожа Рангела ги посочи и изброи за община Кюстендил, за община Дупница, център за временно настаняване, неизграден, преходно жилище за деца 15 до 16 години, център за настаняване от семейен тип, градска среда, възстановяване, изграждане и възстановяване на парк Градерта в град Кюстендил, поречето на река Банщица, пешеходната зона, Колушко даре. Нямам снимки на два проекта големи на община Дупница за благоустрояване на ЖК Бистрица. Образователна инфраструктура. Ремонтирани са няколко обекта в община Кюстендил и в община Дупница. Изградена в град Дупница, изградена тук тази снимка, която е най-в края, изграждане на обединен детско заведение и обновяване на инфраструктурата на едно училище в град Дупница. По отношение на енергийната ефективност има няколко проекта за прилагане на мерки за енергийна ефективност в многофамилни жилищни сгради в Дупница и Кюстендил и енергийна ефективност на публични сгради в град Кюстендил, сградата на полицията и общинска администрация. Един проект има изпълнен по отношение на въвеждане на интегриран градски транспорт в град Дупница. Културна инфраструктура, това е общинският театър и зоната около него на град Кюстендил. А туристическа инфраструктура, това е консервация и експониране на средновековната църква Свети Архангел Михаил в град Рила. Продължавам с околна среда. 12 договори са регистрирани. С общата стойност на безвъзмездната финансова помощ 32 милиона и 300 хиляди лева. Всяка една община от нашата област участва в проекти по тази програма. Големи проекти се изпълняват на територията на областта с бенефициенти общините Кюстендил и Дупница, в които проекти са включени партньори, част от общините в нашата област, за изграждане на инсталации за предварително третиране на битови инсталации. На територията на 8 общини се изпълняват проекти за техническа рекултивация на депа за неопасни отпадъци. Общините Рила, Бобошиво и Кучериново пък са включени в два проекта с бенефициент на община Благоевград. Сега това е програмата «Иновации и конкурентоспособност», програмата насочена към бизнеса. През този програмен период броят на сключените договори е доста голям. И това се дължи на поредицата от процедури, които бяха обявявани за фирмите за справяне с последствията от COVID. Общия брой на договорите, който е регистриран в нашата област, е 541. Общата стойност е 26 милиона 895 хиляди лева. Това е стойността на безвъзмездната помощ. Общата стойност на проектите е 42 милиона. Тук фирмите участват с голяма част от проектите с финансиране почти 50%, затова има такава разлика между безвъзмездната помощ и общата стойност на проектите.
общия брой на бенефициентите, т.е. това са фирмите, които са се възползвали поне от един, имат поне един проект, е 497 броя. Отдолу съм ги посочила сключените договори по общини. Община Кюстендил има 263 договора на фирми, в община Дъбница 210, община Сапарева 27 и така нататък. Вече във всички общини виждате бройките на проектите със съответната безвъзмездна помощ. Както казах, големия брой проекти се дължи на така наречените COVID мерки. Те са почти, те са 453 броя. Това са процедури, които не са насочени към технологична модернизация или въвеждане на иновации, но пък са помогнали на фирмите да преодолеят негативните последствия от пандемията и на голяма част от фирмите може би пък са помогнали да продължат да съществуват. Така че са важни проекти през този програмен период, а другите мерки са другите договори, които са насочени към насърчаване на предприемачеството, подобряване на производствения капацитет в малки и средни предприятия, ваучерна схема за предоставяне на услуги за информационни и комуникационни технологии, интересна процедура, която имаше в миналия програмен период. Общия брой на проектите, на тези проекти е 46. Тук съм ги разделила по приоритетни оси. По приоритетна ос, т.е. това са дейностите, проектите насочени към предприемачество и капацитет за растеж на малките и средни предприятия, 499 проекта. В приоритетна ос енергийна и ресурсна ефективност фирмите имат сключени 12 договора и възстановяване на малки и средни предприятия. Това е приоритетна ос нова, която беше изцяло създадена за подкрепа на фирмите за възстановяване от COVID, но по отношение на подобряване на енергийната ефективност, т.е. тук се прилагат мерки за енергийна ефективност в фирмите и общия брой на договорите е 30. В ИСОН 2020 се регистрират и договорите, които се сключват по плана за възстановяване и устойчивост. По първата процедура, която беше обявена за фирмите по този плана технологична модернизация, общия брой на сключените договори към настоящия момент е 15 броя. На стойност 4 милиона, безвъзмездната помощ е 4 милиона и 383 милиона лева. Общата стойност е 10 милиона 392 хиляди лева, като броя бенефициентите е 15, като тук виждате, че разликата между безвъзмездната стойност и общата стойност на проектите е доста голяма, тъй като тук съфинансирането от страна на фирмите е повече от 50%. Тук са останалите програми. Програма храни, обща стойност, общия брой на договорите 13, това е старата програма. От новата програма храни и основно материално подпомагане вече имаме регистрирани 4 нови договора. Наука, образование за интелигентен растеж имаме, за съжаление, само 2 договора. Това е на община Кюстендил интегриран проект, наука, образование и оперативна програма човешки ресурси и на училище, едно основно училище в Кюстендил има изпълнен договор. И по другата програма Добро управление имаме 8 договора регистрирани. Сега по отношение на програмата за развитие на селските райони, казах, че част от договорите се регистрират тук в информационната система. Общия брой на регистрираните договори е 255 на обща стойност 40 милиона лева. Тези договори са разделени както следва. Инвестиция в материални активи. Това са големи проекти на фирми, на земеделски стопанства, на малки земеделски стопанства също. Развитие на стопанства и предприятия. 161 договора. Тук се включва подмярката Млад фермер, инвестиция в подкрепа на неземеделски дейности, която касае само селските райони и стартова помощ за развитието на малките стопанства, мярка, по която има също изключително голям интерес и голям брой договори регистрирани. И останалите са с по-малки договори. Искам да обърна внимание на мярка 7, основни услуги и обновяване на селата в селските райони. Под мярка 7, по която допустими са така наречените селски общини, имаме регистрирани към настоящия момент 6 договора.
И програмата за морско дело и рибарство също има регистрирани договори в нашата област. 6 договора на обща стойност безвъзмездна финансова помощ е 1 милион лева. Това са договори за насочени към мерки за предлагане на пазара и продуктивни инвестиции в аквакултурите. Имаме 5 регистрирани договора. В информационната система се регистрират и договори, финансирани от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Донорите, знаете, че са Исландия, Лихтенщайн и Норвегия по тази програма. Те не са част от европейския източника на финансиране, не европейските фондове, но те се регистрират в информационната система и са допълващи, подкрепящи проектите по линия на политиката на сближаване. По отношение на културно предприемачество, наследство и сътрудничество, по тази програма има един договор, опазване на околната среда и климатични промени, има 3 договора. Местно развитие, намаляване на бедността, 2 договора и възобновяваме енергийна ефективност и енергийна сигурност, има 1 регистриран договор.